Нека си представим, че децата ни са една незасята площ, една незасята градина. И каквото посеем, това ще пожънем. Ако посеем уважение и подкрепа, ще пожънем доверие и увереност. Ако посеем страхове и критика, ще пожънем несигурност, дистанция, отчуждение. Трябва ни осъзнатост. Осъзнатост да разберем какво стои отвъд основните и базови потребности, които можем да дадем на децата си, като храна, като покрив над главата им, като добро образование. Осъзнатост към децата ни е онази родителска крачка, която трябва да направим към това да прозрем техните емоции, техните чувства и да се научим да ги уважаваме и разбираме. Защото децата ни светят със своя си пламък. Децата ни блестят и в тъмното, и в светлото, дори да не ги виждаме. Но ние трябва да бъдем внимателни. Не за друго, а за да не загасим този пламък. И това би довело до немърливост. Немърливост от страна на родителя. Не защото е лош родител. Не защото не знае как да се грижи за детето. А защото трябва да отвори сърцето си, за да приеме онази чиста и скрита светлина, която детето отпуска. Няма лоши деца. Има неразбрани деца. Нека бъдем съвременни и осъзнати родители. Нека си позволим да се научим на новите методи, на новото време, което ни предлага тези методи, защото ние също сме били деца, но нашето детство и днешното са различни. И това не е лошо. Напротив, това е чудесно. Това означава, че вървим напред и се развиваме. Но ако не се чувстваш, че си готов да поемеш предизвикателството на новото време, винаги трябва и има възможност да потърсиш помощ и подкрепа в тази насока. Аз съм Теди, Академия за осъзнато родителство.